Поставя тук пясен Томи, днес ще играме Resident Evil 2. Не съм играл нито една от тия игри до сега. Гледал съм само малко някакви клипчета. Чекнах Google, което трябва да си игра първо. Пише Resident Evil 2. Сега, въпросът е следния. Дали трябва да цъкнем първо Лион или Клер? Клер или Лион? Клер или Лион? Клер или Лион? Цъкаме Лион, пък каквото стане. Така само да ви кажам първо нещо. Много мразим да играм страшни игри. Не знам за какво си го причиня това нещо в момента. Дано се не опикам тук. Да почваме, май. Точно мяска такава. Така. На здраве за тия къде пият, тия къде не пият. Браво на вас. Трябва просто да се успокои малко, защото ми е напрегнато да играм тази игра. И да не е толкова страшна. Пак ме е страх толкова бургер е от Янка. Братле, гледай си опъта, молим се. Стати стер. Баце! Браво. Я ако съм това на местото, още нема спрем, бац. Аз съм ги ударил, газ и това, но се знае, че е зомби. Шо, нали прикат по радиото за някакви зомбите или нещо подобно. Не съм разбрал. Както винаги. Да, сега ще го запена. Не виж каква сива, бе, тапанар. Ди тук, тумана капа такъв лист, не го очаква. Братле, за тебе. Тида. Айде пак кукулата. Това драйвинг симулатор, ле, това знае. Това Лион, ле, бе. Лион. Как се казва това, бе, брат? Леон, Сад Леон. То сипва гориво. Сега е станало горивото, път сега сипил Монтана, виж какво става. Стане уж. Леоне. Брат, просто си пи гориво догоре, няма на кой да плащаш и си тръгни. Не. Почваме. Фак. Че само да видим колко пари е горивото. Не сме си пали нищо още. Нищо. Shift run. Колко дизел? Майка ти. Аз не ги разбирам тия. Плюс 1 евро, брат. $1. Дизел $1, майко. Кое е тази бедността да сипем там? Добре, да почваме сега да играм. Стига глупости. Тук има кола. Шерифска. Пистолет нема ли нещо? Да ти дам ли пистолет? Добре. Тук. Това от дъжда го прави. Какво пише тук? When life has you seen red, enjoy the wild taste of the red cigarettes. Get wild. Окей. Free air. Безплатен въздух. Не, това са не плаща. Има бургери вътре. Тя се отваря са вратата. Майка ти. И аз това със светнал всички кружки тук шо, ако го играм, много гасено, че се усерем.
Оп, финierчи. Something's not right. Въобще нещо не е наред, братле. Аз ти казвам, че не има кръв на земята. Ай. Ай, дио мио. Нещо се чува. Мале, къщи скочи нещо, баци. You all right? Една секунда. Така. Don't move. I'll be back for you. Аз не бих се доближил. Даже не бих му обръщал и гръб на този дебеле. Но си побутал всичко тук, нудали, работи. Аха. Значи трябва да идем там. Добре. Ей. Fuck, man. Stop moving. Officer, you need help? Stay back, sir. I got this. Офисър! What the fuck, бе, братле? Freeze! I'll shoot! Стой! То не мръл от един... Оп! Пропусна. Що си криеш лицето, бе, грозен? Крайте ми дадал пищака, сега съм... не мога ме запрат. Тук има някакъв ключ. Какво? Аха. Тук е малко пица, не мога да си взема. Добре. Предполагам, че трябва да се върнем пак при това. Що е затворено? What are you doing? Как да излезна сега, бе? Къде е това? Как да изляза, бе, брат? Това се събудил. Де? Един патрон им останал. Това тук ще излезнем. Use the key. Окей, use the key. Use. Так. Не. Айде, нема патрон даш. Не! Тича, бе. Не! Аре, бе, брат, молим ти се, бе. За тебе, пази се. Откъде аз нямах патрони, как го застреля, бе? Лъжец. You alright? Yeah, I think so. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Holy shit. Мамка му. Майка ти мръсна. Come on! Get in! Качай сама. Hold on. А точно не си взе неговото, кое ми взе на полицая. Добре. За сега добре, живи сме. Пулса ми е окей. What's going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. Леон Кенеди. Claire. Ето е Клер.
Окей, значи сме почнали с правилния. Around here? No. Looking for my brother. He's a cop too. Брат ти май вече се спомина. It's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore. Raccoon City. Let's go, boys. Да видим сега за какво. Какъв е целият то хайп на Resident Evil? Това не мога ли го скипна? Скип, ето. Така. Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Нещо на police сърби грабо. station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need. God, this is so unreal. Police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors? Как път има? Не луда ли си? It's a big city. There has to be. Къде ще паркира? Синя зона ли? Looks like we're walking from here. Майко. More like running. Yeah, good call. Какво са? Leon, we gotta back up. What the? Диди. Те това искам аз да карам. Това му ява е. Holy shit. There, get out. Тия сега ще ги излазите, бе. Hold on! Така не гръмна тази сфера. Независимо да возим леко. Ако возим леко, добре. Това не е добре. Дей! Как гръмна толкова бързо е? Къде е момичето? Къде е Клеер? Fucking hell. Да, тази голема цистерна ще избухне само леко и... Да. И от тебе там с патроните, аз нямах патрони да стрелям, но нашия има 2 патрона, пак в главата и... I'm alright. How about you? Can't stay here, it's not safe! Взете ли пищаците, бе? Dad, I'll meet you at the station. Не се разделяйте. Fuck me. Нема патрони. Аз не знам на къде трябва да тичам. Тук ли си? Да. На къде сме, бе? Не съм? Мама ти. Тия зомби са много тъпи. Ауди. Мамичката. Ама откъде трябва да мина, бе, брат? Аз ли съм момент? Май сме... Май съм насам. Shit. It's everybody. They've all turned. Добре, намерихме шибания път. Трябва точен There it патрони. is. The station. Бегава дебеля! Нещо долу излезна, кошен.
Не. Затваряй бързи. Къде е Клеер? Аха, покажи среден пръст, брат. Ракун полис. Welcome. Hello? Is anybody here? Това е това? Я почвам да цъкам неща без да... Не, тук няма вам, пише keep out. Чай първо има нещо за лутване. Оп, те това моля го използвам. Как да го? Оп, сега сме файн. Добре. Какво това са? Опа, амунишон. Reload. Браво. Добре. Тук сейфам. То. RPD. Какво това? Камери. There has to be someone here. Тук има некой, брат. То ще мре си. Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Стреляй, бе, брат. Добре, що държи така пистолет срещу него и все едно... Стреляй, бе, брат. East Hallway. I gotta find that guy. Добре, сега трябва да търсим този педал. Какво? Може ли да го взема това? Миниган. Нож искам го. What the fuck? What the край. Те сега. Как ги... това е мелето. Добре. Това какво? Какви сте работил? Не знам. Това да не е някакъв пъзъл. Няма значение, сега няма си играм с това. Сърби го гръба нещо и него. Добре. Дай да влезем тук, сигурно не съм. Това е тук. Що di метка те? Вие ако сакате ми се смеете, въобще не ми пука. Що не мога? Нещо скръца. Джордан ли с това? You got this. Куче, нещо ще излезе, не знам. То не му вервам. Амуниции. Добре. Това е такова тук снимали са нещо. Тук ме снимали нещо. Какво е това? Клампите. Добре, тук няма нищо. Махаме се. Продължаваме напред.
Май сме насам. Exit. А, не, ние от тук дойдехме, бе. Аре, буте, Леоне. Браво, Леоне. Как ги пиквам. Jesus. То ключ стане. Ще стане друг път. Ей, с ножа. Open up! Hurry! Open up! Къде си, бе? Open this goddamn door! Чакай да намеря ключа, бе, шматка. Абе, да съм сигурен, че е умрел, бе. Аз тук не мога влезна. Там не мога влезна. Никъде не мога влезна. Къде е ключа? I'll get you out! Please! Give me your hand. Help me! I got you. Сега не ще го фана за краката. Да. Знаете си. Пусни го, какво го държиш, брат, смисъл тук. Готово. Рип. Какво това? Я то каза, че изхода тук и държеше това и го разметаше. Ноутбук. Коде стачил. Не знае това. Ето го, бе. Добре. Супер. Намерихме. Мамичката ти мръсна. Йо, бе. Умер. Шет. Абе, то шо не мре, бе. Не ми трябва то комбат найф. Аз имам вече. Малко. Jesus! They're everywhere! Аре, умрете, бе. Влизахме ли да? Не знам това за какво ми имаше да го взема. От тук май няма вече кой да излезе. Аре, бе, Леоне. То къде е излезна? То до сега не беше. То до сега го нямаше, бат. You're safe. For now. То се превърна. Ясно ми е вече. Marvin Branagh. Leon Kennedy. There was another off strike. I couldn't. Here. Give me your hand. I'm sure you did what you could, Leon. Give me your hand. Does anyone know what started this? Not a clue.
But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, I was supposed to start last week. Дей, Got то close. откъде намери тази униформа, бе, те Come берес. here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Okay, Lieutenant, I'm ready. Ама то е някакъв специален You'll be able to такъв find a way out of this station. ченги, не е като That officer you met earlier. то лейтенант, примерно. А, то офицер, бе, то му го пише на това. Might do the trick. This is good news. Е, то го маца с Moving кръв. you to hospital. Те е, бе. No, no, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save Rookie? yourself first. I'd come with you, but I just slow you down. Now, you'll need this. I can't take him. Stop Какво е това? and don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. Добре, бе, брата, ма, какво ми даш? Or you run. Че не е много место в инвенторито. Yes, sir. Аз още не знам как го имам това SMG, сега замислих. Та колко нож ми дадете, махай са, бе, шматка. Дръж си го този нож, там, коли с него, трепи се. А, къде е сега това? Къде е този журнал? Какво натисна го, бе? Тъй. За тази... Или това не е същата? Нищо, ще пробвам. Жена, лък и там нещо си друго. А, не, тук трябва да слагат работи. Няма значение, тапанар. Къде беше сега тази статуя? Тук. Това е лъва. На лъва беше. Лъв, там травичка и така. Добре. Лъв. Така. Лъв, травичка и какво беше? Това? Да. Оп, медальон. Всички тия медальони после, сигурно трябва да ги сложим тук при тази. Ей, тук имаше минигън, я че да го видим. Сега ако дойдем тук и отсъкнем това, юз. Elliot was right. Yeah, but the passage isn't open yet. Виж ти какво било. Къде е това? Отвори. Така, я сега да видим. Базук! Що не мога? Мога, бе. What the fuck? Я! Това не мога го ползвам, не знам откъде ги имам тия неща, ама... минигъна, я. Много нечестно. Това не мога го ползвам за сега. Така, този ключ не ми трябва вече. Мисля, че ме го махна. Това ще го стана. Така. Добре, приятели, продължаваме следващия епизод, само да сейфаме. Продължаваме следващия епизод с Resident Evil. Лайкайте, ако ви е харесал клипа, давайте ми идеи за други игри, давайте ми предложения за други игри. Не ми спойвате нищо, само ми кажете откъде ги имам тия SMG, само ако ми кажете откъде го имам и дали мога да го използвам и дали е малко читърско да го използвам, го имам от някъде и не трябва да го имам. И да, лайквайте, коментирайте, се абонирайте за канал за още такива клипчета. Чуваме се.